Подготвяме се за първи клас с страхотна раница от Step by Step. Немски дизайн, страхотно качество на изработка. Показваме ви първо много лесното отваряне. Само с едно натискане и с магнит за секунди се затваря. Раницата има светоотразителни елементи от всички страни за безопасност на пътя. Важно нещо при нея е, че е заредена с всичко необходимо за училище. В нея има спортна торба, портмоне с връзка за врата, обикновено вален несесер, както и плосък зареден несесер с всичко необходимо за училище. Друг важен момент в тази раница е точните джобове, които побират всичко необходимо. Предният джоб е перфектен за несесера. Има големи странични джобове, в които лесно влиза бутилката за вода. От другата страна може да сложите кутията за закуски. Материята е еластична и побира и по-големи неща. Отделенията вътре са широки и просторни, побира голяма папка. Ето вижте, има вътрешно разделение, ако искате да разделите отделните материали на детето. Вътрешен малък джоб, в който може да слага по-дребни предмети. Ключодържател, за да не губи ключовете си, ако ходи само на училище, иска да е самостоятелно. Сега ще покажем най-съществената част – гърба на раницата. Той е ергономичен, специално подплатен от всички страни. Има възможност за регулиране спрямо височината на детето, както в тази част, така и в презрамките. Има специално подплатени презрамки за кръста и за гърдите. Това помага много за разпределяне правилно на тежестта и правилната стойка на детето. Подгответе се за първи клас с играчките.com.